Всичко се разбърка, господин Ботев. Както започва романът Анна Каренина на Лев Николаевич Толстой, всичко се обърка в дома на Облонски. Добро утро. Важното е, че има хубав празник днес. Точно така. На вас честит празник също. Ето, аз днеска черпя с шампанско. На здраве. Защото шампанското е много добра храна за ума и кожата. Да сте жива и здрава. Хубаво е, че не преливаме с червено вино в телевизията, но... може би си заслужава. Но аз започвам да гледам с усмивка на тези неща, въпреки че не мога да гледам с усмивка на продължаващото беззаконие в държавата. Част от илюстрацията, за което е това спиране на излъчването на TV7. И то в много подходящ момент. Защо? Как си го обяснявате вие? С наслагване на определени процеси. Значи аз за първи път дойдох в TV7 лятото на 2014, когато за първи път нахлу Синдика. Да, вие сте били тук. Да. Разбрах това. Както и сега, и тогава обяснението беше нищо лично. Само, че то беше свързано с погрома върху банката. Точно така. Върху КТБ. Това е продължението. Това може би е вече поантата, защото в обществото се мълчи за някои факти, мълчи се за интервюто на господин Василев последното, а от него пък тихомълком последваха други неща. Например, вчерашното издание на един вестник. Говорите за вестник Телеграф? Да, не знам дали може да го назоваваме. Може да го назоваваме. Тук вече няма никакво значение. Ние сме извънреден, може би последен ефир. Може би, да. И си говорим като на кафе, защото не знаем кой ни гледа в момента. Може би да. Може би пък много хора ни гледат. Дай Боже. Освен това се прави запис на това предаване. То ще остане документ за този произвол. Така че, мълвата също помага, нали знаете, когато няма публичност. Кажете за вестник Телеграф. Нищо, изведнъж се появи вчерашния брой с притурката, с карикатурите. Обяснете го. Аз търсих вестника и не можах да го намеря. Аз си го купих рано. Но там централна фигура е поставен Иван Костов, като господин Василев и господин Прокопиев са негови чада, така наречени, как ограбили държавата. Сега всички знаем, чия собственост е този вестник. Защо точно вчера беше тази атака и то срещу Костов, не знам. Но притурката беше така красива. Ако си спомняте, този вестник се разпространяваше заедно с Държавен вестник по едно време. Така, или Държавен вестник с него. Едно от двете Държавен вестник. Все едно, срастване. Да. Пак пример за Другото, срастване. което си обясняваме, че може би тази притурка трябва да украси новия кабинет на новия шеф на специализираната прокуратура, защото в стария му кабинет бяха разлепени всички притурки от Телеграф. Може би трябва нещо свежо за новия кабинет. Да, може би това е подарък специално. Да, предполагам. За шефа на специализираната. Не, това е абсурдно. Представете ли си да влезете в кабинет на прокурори и стените да са облепени с вестници? С вестник Телеграф. Това го написа само в Рок Нюс, ако не се лъжа. Много малко сайтове му обърнаха внимание. Не, аз чисто като професионалист го казвам. В смисъл, не е реално някакси. Аз вече започвам да прочитам такива знаци, като вчерашната притурка на вестник Телеграф, който продължава да бъде дирижиран от оттеглилия се Пеевски, според думите на господин Бойко Борисов, като заплаха. Тези хора са подредени като мишени в тази притурка. Съжалявам, че не можем да го покажем. Днес вече не ни работи устройството, което може да показва видеа и надписи. Но аз тълкувам този жест като заплаха. Директна заплаха. Защото никой не щя да говори за смъртта на един от адвокатите по делата на господин Василев, Васил Гунчев. Само в Рок Нюс. Факт, че този случай въобще не беше споменат, при положение, че
всеки ден на първи страници водещи заглавия новини са за ПТП и така нататък. За катастрофи, тук сега моите съболезнования към семейството му, не знаеме какъв е случая, но обикновено щеше да се, при нормални обстоятелства, щеше да се каже, има инцидент, загинали е така небезизвестен столичен адвокат, който пък това, че е бранил интересите на господин Василев до последно, пък нищо лошо няма. Това не е работата на нас, адвокатите. А вие чувствате ли вашия живот застрашен? Вие сте адвокат по делото КТБ, разбира се. Не съм имал основание да се чувствам застрашен, но знае ли човек, то в тази държава, извинявайте, ама дори и да не си адвокат по някое дело, постоянно човек е застрашен. Те тук са войни по пътищата, падащи предмети, отровни храни. То е чудо тук. Онзи ден професор Милан Миланов каза по една от телевизиите във връзка с протеста на лекарите за насилието, упражнявано спрямо тях, безнаказано, както винаги. Той каза, ние сме в хуманитарна криза. Има основания. Кажете ми интервюто на Цветан Василев, което беше така неглижирано. Тотално. Защо и кого толкова много оплаши? Това е първото интервю на господин Василев, което според мен е смилаемо за масовия читател. Не е чак толкова специализирано. Да, защото до момента просто повечето му интервюта бяха по-тематично и професионално насочено. Предполагам, че много от гражданите на Република България, включително и аз, ако не се занимавах с конкретния проблем, щяха да са ми неясни половината неща. Но тук вече се говори в конкретика, с имена, с фирми, с всичко. Цялата схема на превземането на държавата е описана. Ама тази схема се говори от 10 години, 20 години. Но пак нищо. Аз не мога да разбера какво стана с тия хора, де бяха 2013 по улици. Нали? Пак беше същото. И какъв е резултатът от това? Че някои, които бяха на предните редици, осребриха участието си. Вие така си обяснявате оттеглянето на гражданската енергия? Гледам, че обществото е в тотална апатия. Тотална апатия. Значи, ние се заливаме с информация в една къща, колко пъти ходил някой до тоалетна и всички много се радват на това нещо. Виждате ли някакъв пробив в тази атмосфера на равнодушие и апатия, която, между другото, е инспирирана, тя е наслагвана, тя е насаждана и през сегашните медии. Това интервю може ли да изиграе ролята на озонатор, така да се каже? Има ли надежда то да подейства на някого? Може, ако има институции. Може, ако има институции, ако има свободни медии. Сега, казано под сурдинка от големи медии, говоря телевизионни, национални, ама ние не го цитираме, защото е излязло и е публикувано в вестник Капитал. Вие сте чули това? Да, за мен е несериозно. То не само, че е несериозно, то е опасно. Отгоре на всичко, до сега на обществото се внушаваше, не без съучастието на двата големи клана, разбира се. Вчерашното вече ни свързва Василев с Прокопиев, с кукловода Иван Костов. Ето. Преместват се, така да се каже сега, виновниците, обратно. Непрекъснато въртележка, смяна на позициите, не само на гледните точки спрямо събитията, но и на самите медии. Да. Значи, откъде да дойде по някакъв начин подреждането на нещата? Първо, трябва да се даде гласност на това интервю. Добре, че живеем все пак в сферата на интернет и доста хора успяха да го видят. Второ, обаче, най-притеснително е мълчанието на институциите. Дори бившия правосъден министър каза, по дяволите, мисля, че поне проверете. Нали, това е цитата, по дяволите. Това е притеснително, че не се проверява. И в същото време се преекспонират други събития, които са много скандални според медиите. Царски конюшни, дипломатически клуб. Раздухват се скандали, които са по-дребни. Това същественото, едно от съществените неща, не казвам, че това е най-същественото, но едно от съществените неща се тотално потулва. И
ако имаше институции, дори да е потулено, те пак могат да проверят тези твърдения. Да дам един пример. Скоро един случай така медиен в моята практика. Софийска районна прокуратура си беше принтирала от интернет първа страница на някакъв вестник, в който пише за него, и отгоре имаше резолюция да се извърши проверка, т.е. тя се самосезира по интернет. По публикация, да. Сега нищо. Делото КТБ как беше образувано, ако не ви отекчавам, поне за широката публика, че март 2014 някакъв господин, посочен с 3 имена и само адрес, пуснал един сигнал до Софийска градска прокуратура, в който се казва, че банковата система е нестабилна и за всичко това е виновен господин Цветан Гунев, тогавашния подуправител. Веднага Софийска градска прокуратура същия ден беше образувала досъдебно производство. Беше го образувала. Нито извършена проверка по случая, нито някой се е трогнал да го издири вече 2 години. Кой е този гражданин толкова загрижен за банковата система, който ни отвори очите? Същия ден образуваха и това седеше в шкафче с номерче, докато станаха събитията юни 2014. Присъединиха сигнала на протестна мрежа. Протестна мрежа с този сигнал, който тогава беше срещу Цветан Василев, Бареков и Пеевски. Започна всичко срещу Цветан Василев, за другите двама те не продължиха, всъщност, въобще не се интересуват. Мрежа, без да подозират, задвижиха и станаха част от механизма на погрома. Част, но не стигнаха до край. Защо не поставят въпроса какво стана с останалата част от сигнала? Аз не казвам, че тия хора са виновни за нещо, но просто този сигнал си остана само за Цветан Василев и дотам. Най-ужасяващото от това интервю, според мен, което разбира се подплаши всичките видове институции, както виждате и политиците мълчат. О, да. Е, че той описва механизма на срастването между фигури като тази на Борисов и тази на Пеевски. Да. За първи път това се казва така директно. Отгоре на всичко той не го казва в обвинителен тон спрямо Борисов. В описателен. Той го казва в описателен и даже в съжалителен по някакъв начин. Съчувстваш. Усещам човешко съчувствие там. Защото това, което той описва, е, че и Борисов, нашия премиер, е в капан. Напълно зависим. Държан. Контролиран. И дава пример с Ало Ваньо. Аферата и с разследването за Авиоотряд 28, с които след това биват издърпани. Кое е най-опасното в цялата тая констатация? Как да се съпротивлява властта, как да се съпротивляват гражданите? Никак. За съжаление, единствено ако европейските институции успеят по някакъв начин да вникнат в нашите проблеми и с няколко сериозни осъдителни решения или препоръки от други европейски институции, някой се сети, че тук трябва да се подредят нещата по правилния начин. А защо Европа пази тази ситуация, това статукво? В Клуб Z излезе, след прощалната реч на посланик Дюкабан, излезе един интересен коментар. Европа пази Пеевски вече 10 години. Защо? Как си обяснявате равнодушието на Европа? Аз мисля, че Европа е равнодушна към държавата България като цяло, поне от гледна точка на това да си правят вътре каквото си искат, но да изпълняват това, което ние искаме, и сега ще ги наградиме с едни 100 и колко милиона бяха. 160 милиона, но чуваме и по-дребни суми. Те нас да ни слушат, пък вътре да правят каквото си искат. Аз така си обяснявам. Да, има 160 милиона е подаяние, господин Ботев. Да, ама нали се сещате до вечера по всички медии, че това ще бъде грандиозен успех? Да, сещам се. Първа новина. Но нали за мащаба на разграбването, което описва Цветан Василев в своите поредици от интервюта, те 160 милиона са като сметката за една вечеря. Така е, само че ако продължим да говорим и някой ни обърне внимание, ще бъдат
извъртени така нещата. Ако този престъпник не беше откраднал 3 милиарда, сега нямаше да опреме до... Те се извъртат по ето, този начин. това е медиите, това е силата на медиите. А вие като адвокат, нямате ли поне един светъл лъч в заниманията с казуса КТБ? Нещо да е станало, нещо все пак да се е помръднало. Наистина ли всичко е толкова безнадежно? Не е безнадежно. Просто ние сме в фаза, по това дело специално, в фаза на досъдебно производство. Според нашия процесуален кодекс, господаря е прокурора в тази фаза. Да. Тоест, ние сме доста безсилни в момента с чисто юридически аргументи и мисля, че е по-добре да ги пазиме за съдебната фаза, където все пак съда стои най-отгоре, а адвокатите и прокурора вече са на едно ниво. Добре, нямате ли някаква блага вест от някъде? Нещо да се е помръднало, нещо да са приели някакви ваши доказателства, нещо софийски? Наши доказателства ние не разполагаме. Ние сме отначално обречени на тази фаза. Значи, каквото и доказателство да има, то потъва някъде по някакви шкафове. Ще видим как ще си подредат делото, защото си мисля, че по това дело някои неща няма да се бъдат приложени, може пък други да се появят допълнително и да имаме някакви доказателства, смисъл да си ги ползваме за съдебната фаза. Няма смисъл. Ясно. Сега. Да. А имате ли надежда въобще? Да, имам. Вярвате ли, че българският съд може да се опълчи на цялата тази омерта, която прави процесите по повод на разрухата и погрома на КТБ и казуса Цветан Василев като преднамерени, като предумишлено убийство? Вижте, българският съд, поне на ниво, с което аз съм запознат по подобни казуси, Софийски градски, Софийски апелативен, мисля, че въобще не мълчат на властта. Особено на тази власт. И доста сериозно се опълчат, само че тук именно в тази връзка се направи хода с повдигане на обвинение за организирана престъпна група, за да се избегне именно този градски съд, в който голяма част от съдиите са членове на Асоциацията на съдиите, имат много сериозно така отношение и поведение Висшия съдебен съвет. Не казвам, че колегите в специализирания съд нямат становище, но градски съд за мен е опасен. Той самия Лозан Панов не е във връзка конкретно с това дело, но каза, че изнасянето на делата срещу магистрати, депутати от градски съд и внасянето им специализирани е заобикаляне. Опит да се заобиколи все пак някакъв глас на съпротива. Да, защото градски съд е много ярка позиция има. Разбирам, обаче не разбирам как ще се излезе от този омагьосан кръг. Кой ще разсече Гордиевият възел? Каква роля вършат периодично даваните интервюта с все повече факти на Цветан Василев? Както виждате, явно вършат някаква роля, защото това мълчане, даже някой го беше написал напрегнато мълчание след това интервю, очевидно има своята база. Това е първо. Второ, не може всички големи национални медии да мълчат. Окей, но Deutsche Welle го коментира. Но Deutsche Welle е една миниатюрна медия. Добре, но тя е някъде там, извън нашите граници, централата. Отново разчитаме на външната намеса. Така, другото, което според мене би довело до някакъв благоприятен изход е, ако наистина това, което говори господин Василев е така, кукловодите помежду си в един момент, според мен, ще започнат да се... Да, защото ще мразят. стане, ти си удобен, ама сега си неудобен, ама сега вече не ми вършиш работа. По-близо ли сме до такъв момент, след такъв тип разкрития? Кога? Тези разкрития, според мен, е така, като осен ръчкат събитията и сега пък от друга страна господин Василев винаги е казал, че има и доказателства. Той в интервюто казва, че има документи за много неща. Според мен всяка паника
от подобен вид в личностен план за конкретни хора, му води до едно напрежение. Не се знае следващия му ход какъв. Аз наистина съм доста притеснен за самия него. Честно го казвам. Так му щях да ви питам, притеснявате ли се като гражданин. Аз с него имам служебни отношения. Нали? Айде, с годините, че контактуваме повече. Аз го познавам от 2014 на практика. Не съм го познавал. Но за мен има опасност. Има опасност. Тя в Сърбия доста пъти е ставало дума, че там службите получават на няколко пъти сигнали за готвени покушения. Сега, кой ги готви, как ги готви, откъде идват, не ми е работа да коментирам, но тази тишина, това мълчание, защото преди, когато господин Василев казваше нещо, всички политици говореха и казваха: оставете го там, не го слушайте. Но сега пък изведнъж всички мълчат. Единственият, който го опроверга, е Делян Пеевски в поредното си отворено писмо. По-точно направи опит да го опроверга. Изяви своята позиция, няма лошо, но от нея нищо не разбрахме. Не, че това, което говори Василев, са врели на кипели, това разбрах. Ама нямаше аргументи в обратна посока. Никой не се грижи да дава аргументи в подобен тип нали, той явно се беше почувствал длъжен да реагира по този начин. Това, което вие ми казвате, ми стана страшно интересно от психологическа гледна точка, че колкото и да мълчат журналистите, медиите, институциите, този тип разкрития ни приближават към момента, в който вътре хиените ще се изпокарат помежду си. Така предполагам. И оттам ще дойде освобождението, прочистване. Когато става дума за пари, нали знаете, никога резултата не е с хепи енд. Вие също смятате, че няма да има хепи енд за никого в тази история? Предполагам, че да, което ми е жалко, защото всички трусове в нашата бедна и окаяна държава рефлектират между мене, върху вас, върху целия български народ. Ние не трябва да се пазим от катаклизми, но въпросът е, че тук, за да се случи нещо, неминуемо ще има такъв. Много ви благодаря за това, че дойдохте, за това, че показахте солидарност и храброст в деня на вярата, на надеждата, на любовта и мъдростта. И до скоро!